Здравей! Казвам се Гергана Маркова и съм един от водещите на обучението в Марков колеж. Епизод 29 в поредната сряда в нашата рубрика. Ако си гледам миналата сряда, видеото за автентичността, аз не му обещах да направя едно или повече видеа за това как да се справяме с нещата, които ни пречат. Така че сега съм приготвила съдържание за две видеа, тази и следващата сряда. Като даже ще ти дам домашно между двете видеа да помислиш за някакви неща. И така, директно споделям презентация, която съм приготвила за днес, за нашата рубрика Поспри, погрижи се за себе си, усмихни се. И така, какво ни спира да правим това, което искаме? Какво ни спира да бъдем автентични, за което говорих миналия път? Какво ни спира да вървиме към нещата или кое ни забавя да вървиме към нещата, които искаме да постигнем в живота? Всъщност става въпрос за това, че ние като човешки същества, начинът по който е устроена нашата психика, всички ние имаме някакви лимити. Наши вътрешни, личностни лимити. Защо са ни лимитите обаче? И защо природата ни е направила по начин, по който е възможно ние чисто личностно да имаме някакви лимитиращи поведения, ограничаващи поведения? Ами, още от мънички ние започваме да преживяваме болка и това е неизбежно. Случва се още от мънички да се чувстваме изоставени, отхвърлени, да претърпим някаква несправедливост или някакво предателство. И сега, нашата психика как е устроена? Естествено, че тази болка, преживяна в нашето минало, води до това, че ние в живота си имаме страхове. Тези страхове са първата стъпка към това ние да формираме лимитиращи поведения, защото страхът е най-блокиращата емоция. Много е възможно една голяма част от хората да преживяват целия си живот без да успеят да се справят с някакъв свой главен страх, за който ще поговоря следващия път в следващото видео. Но понеже този страх, нали, идва от това ние да не преживеем отново болка, води до това, че ние формираме защити. Ние формираме защити, които защити много често след това в живота ни се проявяват като лимитиращи поведения. Всъщност лимитите са нещо много хубаво. Те ни защитават, предпазват ни от страховете и от болката ни, но като зрели хора в даден момент лимитиращите поведения могат да бъдат навици, които истински да ограничават това ние да правим нещата, които ще ни правят щастливи и успешни. Как се проявяват лимитите в работата и в живота ни? В бизнеса или в живота изобщо без значение, ние сме склонни да проявяваме тези лимити. Най-общо можем да кажем, че има два типа лимитиращи поведения. Единият тип лимитиращи поведения ги наричаме неконструктивни бездействия. Отлагането е типично такова неконструктивно бездействие. Забележете, ние отлагаме, отбутваме някакви задачи или отлагаме това да започнем да спортуваме. И това отлагане се явява като лимитиращо поведение. То обаче е част от нашите защитни механизми. Много е важно и целта днес на това видео е да станем толерантни към нашите лимитиращи поведения, защото в крайна сметка те са възникнали, защото ни предпазват от някакви страхове и болки. Какви други неконструктивни бездействия има? Примерно премълчаваме. Не сме съгласни в дадена среща с някакви неща и премълчаваме, не го казваме. Или искаме да кажем нещо на нашите значими хора в личния живот, но не го правим, премълчаваме. Защо? Ами защото, примерно да кажем, може да се страхуваме от това да бъдем отхвърлени, естествено това да ни донесе болка. Някой път отказваме да вземем решението, това също е неконструктивно бездействие. Или пък се появява физическа умора, която е без обективна причина. Забележете колко гениална е нашата човешка природа. Всъщност тялото реагира по начин, по който да ни възпре да действаме от неща, които някъде там седи някакъв страх. Бягаме от отговорност също и така. Вторият тип лимитиращи поведения са вече не бездействия, а действия, но също са неконструктивни. Примерно това да следваме чужди цели. Не сядаме ние да си поставим наши цели, да изследваме нашите ценности, да сложим принципи в живота, правиме компромис с тях и следваме някакви чужди цели.
Много често това лимитиращо поведение, естествено, той да ни предпази от страха, това, примерно да кажем, страха от провал, да си поставя цели и да се проваля. Затова предпочитам да следвам някакви чужди неща. Или пък, забележи, перфекционизма като неконструктивни действия. Изпипваме всичко до дупка, до край, много често закъсняваме или не го правим в крайна сметка, защото не е станало съвършено. Нали, защо? Ами защото отново отзад прино може да стои някакъв страх от провал или от отхвърляне, или от изоставяне. И така. Ангажираме се с странични действия. Примерно да кажем, тръгваме да спортуваме, обаче си казваме, о, я да пусне една пералня, една миялна, дай да оправя тук нещата, или хайде сега ще седна да пиша офертата, която трябва да напиша, обаче я преди това да пусна една прахосмукачка. Нали, ангажирано с някакви странични действия е такова неконструктивно действие. Забележете колко хитра е нашата природа. Нали, стремежа си да се предпазим, нали, ние прикриваме този лимит под нещо, което уж е конструктивно. Или проявяваме свръхконтрол, оплакваме се пред трети лица, или предприемаме някакви рискови действия. Нали, това също може да бъде защитен механизъм. Имаме някакво крещящо поведение, отиваме в крайности някой път и така. Така че, това са двата типа лимитиращи поведения. Тук това, което ми е важно за това клипче да излъча като послание е, че да, всички тези неща ни отдалечават от това да бъдем щастливи, да бъдем успешни, да постигнем нещата, които бихме искали да имаме, взаимоотношенията, които бихме искали да имаме. Но в същото време те са възникнали при нас, защото ни пазят. Те са наши защитни механизми и имат своята много важна функция за нашата психика. Така че цел номер едно след днес е да станеш по-толерантен към тези лимитиращи поведения. Да ги разбираш като такива, но и да бъдеш толерантен към тях, защото без това няма как да започнеш да се справиш. И така, в следващото видео ще поговоря за това как да се справяме с нашите лимитиращи поведения, какво бихме могли да правим, така че да ги проявяваме по-рядко и по-малко или по-слабо. А сега, до следващата сряда, много важно, наблюдавай се. Наблюдавай се и отбелязвай всички от тези моменти, в които ти имаш импулс да проявиш лимитиращо поведение. Някакво неконструктивно действие или бездействие. И така, това да започнеш да се улавиш и да се наблюдаваш и да отбелязваш моментите, в които кажеш, аха, ето това е лимитиращо поведение. Нали, да се наблюдаваш, че имаш склонността да го правиш, вече е много първа голяма стъпка към това да започнеш да се справяш с това. Хубаво би било, докато се наблюдаваш и улавяш тези моменти, да си задаваш и въпрос, окей, добре, защо сега съм склонен на това нещо? От какво ме пази? Какво е нещо, което отзад ме притеснява? От какво ме пази това поведение? И така. А пък следващата сряда ще поговорим за това как да се справяме вече. Ще дам техники и инструменти за това. А до тогава, дерзай! Успешна седмица, нашата седмица, от сряда до сряда. Прекрасна вечер и до скоро!